Здравейте, приятели! Ето, че след кратко отсъствие отново се завръщам. Майя също ще премине, пак ще досажда и ще разваля клиповете, както винаги естествено. Това видео ще бъде малко по-специално. Знаете, моите клипове, освен да ви показвам местата, където ходим на къмпинг и идеи за екипировка за евентуално оцеляване, бушкрафт, къмпингарство и прочее, е свързано и с други тематики, като примерно подготовката за определени ситуации или в случая препърство. В това видео ще ви покажа травматичен пистолет на Umarex тип револвер, който се закупих, генерация 2 T4E 50 калибър. Една изключителна джаджа, 13 джаула, според това, което разбрах, са напълно позволени, разрешени, свободно си ги продават в интернета, могат да ви ги доставят абсолютно свободно с иконите спиди, съответните сайтове, които ги предлагат, тъй като по закон въздушни пистолети тип Airsoft и така нататък, пушки и подобни подлежат на регистрация в КОС и евентуално разрешително над 22 джаула. Ето този револвер. Неговия модел е 13 джаула, т.е. не подлежи на регистрация. Естествено стреля с някакъв тип амуниции, стоманени, алуминиеви и прочие, които са малко по-специални, могат да убият вече човек или животно, ако бъде оцелен в съответната уязвима част на тялото, например главата, но основната цел на този револвер създаден е за защита на дома от хора, които не притежават разрешително за оръжие. За да стреля въпросният револвер, използва флакони от 12 грама CO2, ето такива флакони, които се поставят под тази страна част вътре и съответно се слага запушалката. Слага се запушалката, тук вътре има някакъв тип смазка, която предполагам, че е изчерпаема по време на стрелба и поради тази причина продават флакони с смазки. След завинтването на тапата по това, което ми обясниха, хора в една от групите, в която членувам за препърство, притежаващи същия пистолет, пистолетът е все още безопасен и не е пригоден за стрелба. Пригоден за стрелба тогава, когато натискате ето тук долу и се пробие съответно игличката ето тук в въпросната запушалка. Най-отгорната страна има игличка, игличката пробива флакона с гъста и той вече е пригоден за стрелба. В момента естествено няма как да стреля, понеже не е зареден с флакон. Ето тук можете да видите, на мирника има светяща точка за по-добро прицелване на съответната мушка и мирник. Ето от тук се дърпа, има застопоряване, се отваря и се вади съответно барабана. Както казваме, пистолета е 50 калибър. Ето това е барабана, в момента съм поставил вътре обикновени гумирани топчета, които са изключително леки, с някакъв тип метални стружки е правена сплавта, иначе ги водят гумено-метални. И аз си мислех, че вътре има метална съчма и е облицовано нагоре с гума, то се оказа най-простата гумена съчма. Но това е основната амуниция за травматичност на този пистолет. Поставя се ето тая резбована част навътре, като ето тази част е от страната на дулото. След като се поставя, се щраква щракалката да застопори барабана и пистолета е пригоден за стрелба. Друго, понеже се сетих само да ни изпусна, ако забележите, петлето е двойно, т.е. то е с тип предпазител срещу възпроизвеждането на случайен изстрел. Ако в ръкохватката на пистолета на револвера в случая вече имате
поставен флакон с газ, той е в пригодно състояние за възпроизвеждане на изстрели. Изпуснете го да не се възпроизведе случайен изстрел и евентуално да нарани и вас самите. Купих тези стоманени сърчми, които ги водят точно за този револвер. Малко трудно влизат в резервните барабани, посъветваха ме да не ги използвам много, понеже прецаквали дулото на револвера. Ето тия са всъщност гумираните топчета, както казах, изключително лекички, по-малко от грам, вероятно. Не си спомням точно какво им беше описанието. Произведени в Полша от фирмата Разор. Ето може да видите 50 калибър. Тук съм си купил 10 флакона. Скоро мисля да направя още на Умарекс. Смятам да направя още една пратка и да си купа някой друг флакон с смазка, понеже ми посъветваха, че на около 1-2 изстреляни флакона с муниции е добре да се поставя флакон с смазка. Тук съм си направил резервен барабан отново с гумираните сачми. Още един резервен барабан, който е с проектили. Целта им явно е изстрелват се заедно с тези пластмасови кантове и явно да предпазват дулото. Въпросът стоманени сачми да не го нараняват. За всеки случай съм си заредил един барабан, все пак с тези големите стоманени сачми. Ако съм сам в планината с кучето и ми изкочи нещо по-непредвидено, по-сериозно, напоследък и преди съм я споделял, имам едно съмнение. Има една ветеринарна клиника в моя град, която работи с общината по съответните програми за кастрация на бездомни животни, че се ловят бездомни животни, в случая кучета, просто им се поставя една ушна марка, която струва стотинки. Пише, че е кастрирано животното, за да точат въпросния фонд за кастрация и за борба с размножаването на бездомните животни и ги пускат горе в нашата планина. Свободно и безразборно, които се образуват глутници и през седмицата, когато няма туристи, няма остатъци от храна и прочее, стават доста гладни и агресивни. Именно това беше една от причините да се взема куче, понеже няколко пъти съм бил обект на нападения от такива кучета, бездомни, агресивни, след доста викане, хвърляне на камъни и прочее, се разбягват, но с времето помисля за нещо като алтернатива за самозащита. Закупих ние специални проектили, алуминиеви заострени за този пистолет. Още по-специален барабан, вече ако излезе нещо наистина много сериозно и агресивно, да речем като диви прасета и прочее, да се опитам да се отбраня. Сега гледам, понеже в коментарите малко преди да поръчам пистолета в тази група, имах едни коментари с различни муниции за едни, които са лютиви муниции. Точно с тая цел топчета съдържат някакъв лютив прах за самоотбрана точно срещу диви животни и така нататък. Смятам да се поръчам и от тях да имам. С цел все пак, знаете, и преди съм ви казвал, не съм предразположен да убивам нещо, което няма да изям. Но т.е. целта ми е, ако ми изкочи примерно така глутница кучета агресивни, аз съм своето куче, тръгна да ни нападат, да мога да възпроизведа достатъчно изстрели и с точно попадение, например с тези травматични гумирани топчета, да ги отблъсна. Не ми е целта да ги убивам. Отделно се закупих ето този кобур за револвера, който единственият ми проблем е... Проблемите ми са два общо взето в този кобур. Разполага с място за резервен барабан, който също съм заредил с гумирани топчета за бърза смяна на
барабаните. Така, както казах, общо взето проблема ми с този кобур са два. Първият ми проблем е, че за дясно носене аз пресалючаром ми да стрелям почти еднакво добре и с лява и с дясна ръка, но ми е по-удобно с лявата ръка. От тази гледна точка, че късо оръжие, така наречените пистолети, държа с лява ръка, а дългото пушката си я държа стандартно с дясна ръка. И основният ми проблем е именно това, че пистолета е за дясно носене и трябва да го варя с дясна ръка и въпросто вадене с дясната ръка се усложнява поради още една причина, поради която не мога да го нося от лявата страна и да го варя с обърната китка от лявата страна, понеже тук има бутон предпазващ, т.е. той е заключващ бутон да заключва револвера и да може да се вади свободно. Което още повече ми усложнява действието, ако го нося отляво, да го варя с лявата ръка с обратна китка, понеже пръстите ми идват наобратно и съответно нямам как да го натисна ето по този начин с гънките. Револвера се влиза прекрасно и перфектно в въпросния кобур. Ето виждате, колкото да се опитвам, не мога да го извада преди да натисна освобождаващия бутон. Не може да се извади, просто си има съответния заключващ механизъм, но когато натисне копчето освобождава механизма и револвера се вади спокойно и безпроблемно. Общо взето, вероятно много от вас сега, които ми става интересно за това оръжие, понеже за мен то си оръжие, може да нанесе достатъчно големи щети на това, което ви излезе на среща като неприятел, независимо човек или животно. Така, както казах, за мен си оръжие. Вероятно много от вас сега ще се чуят колко съм се връсил за пореден път за този револвер на Umarex. Сами взе го на цената, може да кажем, от 200 лева, без някакви стотинки, а иначе въпросният му кобур с резервните 5 барабана, с флаконите на газта, с мунициите ми излезе от цена почти 251 лева, да кажем общо взето 450 лева инвестиция, за да го притежавам и да заснема това видео. И понеже на момента ми се сещам да се направи ясна интересен, както много ютубъри, които в последно време просят пари чрез разни абонаменти и прочие, как всеки един клип им струва 80 часа за снимане. На мене този клип, за да го заснемам, ми струваше около 70-80 часа, обаче в случая реален труд, нали, от заплатата. Така че, както и преди съм ви казал, ако видеята, които правя, ви допадат и са ви интересни, абонирайте се за канала, ударете по един лайк под това видео, оставете някой коментар. Така ще ми помагате да се развивам, да достигам до повече хора, защото всичко, което правя в този канал с видеята, нещата, които представям като предмети, макар че се повтарям за пореден път, са често и просто една лична инвестиция. Аз не печеля от YouTube, не отговарям на нито една критерия на YouTube за монетизиране, нито имам съответния брой нужни абонати, нито лайкове, нито харесвания, нито гледаемост на видеята, така че единственият критерий, по който отговарям на YouTube за монетизиране, но те са 4-5 критерия, които трябва да изпълниш. Единственият критерий е гледаемост на кратките видеа, shorts. Трябва да постигнеш минимум 500 гледания на някои от клиповете. Вече съм ги ударил отдавна, но на нито един критерий не отговарям, затова и не печеля пари. Така че всичко е чисто и просто една инвестиция. Ако видеото ви е паднало, отново казвам, ударете един лайк, споделете го с приятели. Ако още не сте се абонирали за канала и ви е било интересно видеото, прегледайте останалите видеа. Ако са ви интересни и ви допадат и искате първи да получавате
подобни нови видеа. Преди всички останали, абонирайте се за канала, така ще ме подкрепите. Благодаря ви, че гледахте това видео. До нови срещи и всичко най-хубаво. Майче, ще дойдеш ли да кажеш довиждане? Пак ми е награбила чорапите. Обича да ви краде чорапите на топка и да ги разпиродушима. Довиждане от мен и Майя и до нови срещи.